какви значения има самата дума секуларност? Защото аз мисля, че това също е много важно да го разберем за съвременния свят. Значи, първо, упадък на религията. Това е значението. Залез на религията. Религията изчерпва своите възможности в социалната сфера. Тя не може да регулира социалните процеси. Обществото изпада в криза заради религията и заради църквата. И за това трябва да се освободи от църквата и общественото съзнание, така наречено, да се освободи от вярата. Или ако не се освободи напълно, то това трябва да бъде изтласкано, аз след малко и на това ще се спра, трябва да бъде изтласкано в една друга сфера, сферата на културата, наобщо разбиране. Значи от сферата на същностното към сферата на онова, което се придобива. Но те са различни неща. Едно е същностното, към което ние предналежим, друго е онова, което придобиваме и което можем да променяме и да изменяме. Идеята за култура е именно такава. Културата предналежи тая начин на живот в средата на живот. И създаването на определени връзки в този начин на живот. Да, обаче вярата е нещо съвсем друго. То е изначално. То е основополагащо. То е фундаментално. То не е нещо, което се създава просто за някакво удобство. То не се създава просто защото времето или мястото го налагат. То е зададено на човек. Човек има жизнената нужда от това, за да може да се възстанови, за да може да се изправи, за да може да се вдигне от своята падналост. И в такъв случай ние не можем да говорим за отделянето на религията и на църквата, на религията от обществото и на църквата от държавата, в този смисъл, който е вложен в проекта на модерността. На второ място. Под секуляризация се разбира приспособяване на определена религиозна група към света. Тоест имаме една религиозна група, да речем православните християни в България, да речем, и след 9 септември 1944 година тази група трябва да бъде приобщена към света. Как може да бъде приобщена към света? Като се отрече нейната принадлежност и се припишат или се по насилствен начин и се предадат характеристики, които тя не притежава. Това е приобщаването. Разбира се, има други места в света, например в западния свят или в Съединените щати, нали, има един доброволен отказ. Защото така предполага света. За да бъдеш добре материално, за да можеш да бъдеш добре в службата, в работа, бизнеса да ти бъде успешен, това някакси не е ефективно ти да предналежиш на някаква група. Това е отнемането на една основна, фундаментална характеристика на вярващия човек, неговата чувството му за принадлежност към църквата. Нещо, което се превръща в задача на модерната епоха, на модерното общество, от тук и на секуляризацията. Така, на трето място. Секуляризацията е в десакрализацията на света. Най-общо, най-просто, т.е. не най-общо, най-просто мога да го кажа, значи, това е всъщност отхвърляне, отричане и игнориране на чудото в живота. И съсредоточване върху емпиричните причинно-следствени връзки. Това е хубаво изразено в българската максима, нали, око да види, ръка да пипне, нали, защото това е пределът на истината и на света за нас. Това е нещо, което пак един процес, който отнема на човека онова, което е същностно необходимо за него. На следващо място е това, което споменах. Превръщането на религията в култура. Тук където сме. Какво беше? На възрожденската култура музей. Музей на възрожденската култура. Храмът става музей. Ето ви го. Този най-буквален пример, нали, който мога да дам. Да не говорим за много други примери, които могат да се дадат. Аз, както виждате,
не се конкретизирам в конкретни неща. Може би по-нататък, ако разговаряме, ще има такава конкретизация, но в случая мога да ви го дам този пример. И същевременно, задачата на секуларното не е само към това да изтласка, да лиши от основания и да пренебрегне, да накара човек да се пренастрои към вярата си, към религията, към религиозната общност или към църквата, но и да създаде на това място други ерзаци, които да заместят това. На първо място. Това е в един идеологически план. Аз и за него ще говоря. Хуманизъм. Думата хуманизъм, която е много често, тя е долу-горе като толерантността. Изискване да бъдем хуманни. Но някак си вече този хуманизъм, той действително става абстрактен, защото той не минава през онова, което е същностното. Човеколюбието, което идва от Бог към човек и е изискването на Бог към всеки един от нас. Да обичаме ближния си, като самите себе си. И хуманизмът изведнъж откъснат от тази яснота на закона Божий. Откъснато от това се превръща в нещо, което може да бъде употребявано всякак и по различен начин. То може да бъде употребявано, хайде да го кажем така, за добри дела, но то може да бъде употребявано и за унищожение. От хуманни съображения, нали, както много често го казвам. След това, добротата. Нещо, което, да, като че ли изконно не принадлежи на нас. Като Божие създание, като носещи Божия образ, да, ние сме доброто. Да не забравяме, нали, как Бог сътворява всичко и казва, и видя, че то бе добро, и видя, че то бе добро, и видя. Най-накрая погледна всичко и видя, че то бе твърде добро. Степенува го дори в някаква степен. Да, човек е такъв, но добротата като инструмент вече не е доброто. То не е свързано с доброто. Добротата, когато е самоцелна, добротата, когато има някаква друга цел, нали, освен да бъдеш добър, освен да проявиш това, тя се превръща в някакво изискване. Тоест, тя не идва отвътре, като насъщно от теб самия, де профундис, както има един такъв термин в музиката, нали така? Тя идва като външно условие, като външно изискване. Като външен фактор. И това е пак отчуждаване от нашето предназначение. След това, удобствата на външния свят. Те се превръщат в главно. Добре е да живее удобно. И това е свързването с доброто. Удобството е важно нещо. И човек се залисва в създаването на своите удобства. И когато се залисва в създаването на своите удобства, той се отдалечава това, което го характеризира. На второ място, секулярността отхвърля църковното богослужение, молитвата, покаянието, аскезата. Всички тези неща секуларният свят ги превръща, ги профанизира. Той ги превръща като едно от всичките неща, които се правят, като някакъв ритуал просто, който хората спазват и могат да спазват, могат и да не спазват, могат и да ходят на църква, могат и да не ходят и така нататък. Го превръща в някакво пожелание, а не в отговорност на индивида. Защото едно е, абе, днеска ми е на кеф, ще отида на литургия, но какво от това е? И аз решил съм си, пък днеска неделен ден ще почивам, защо трябва да ходя, защо трябва да... Съвсем друго, аз днеска трябва да отида на литургия, защото това ми е насъщно. И не само да отида, но и преди това да съм се изповядал, да съм се покаял, да се причастя, защото това е важното от гледна точка на нашето съществуване. На следващо място... Специално, нали, за нашия свят. Православието се принизява до ранга на някаква пантеистична религия. Нали. Всичко, Бог е навсякъде, Бог е във всичко. Има там нещо, нали, в
тези разговори, които се водят, нали, някакви уж много наподобяващи, нали, религиозни, но всъщност нищо общо нямащи с религиозността. А църквата чрез секуларизма се превръща в някаква институция, наред с другите институции. Нали, например, изискването за това да имаш граждански брак, за да можеш да сключиш църковен брак, да се венчаеш в храма и пред Бог, се превръща това. Е, ти нали имаш граждански брак, за какво ти е църковен? Нали, има ги тези моменти, които, пак казвам, аз много често ги срещам в моята работа. Така, това е социалните характеристики на съвременния свят. Сложност, отчужденост и секуларност. На второ място това са идеологическите характеристики. Материализмът. Съвременният свят, дори тогава, когато не го признава, той е материалистичен свят. Материалното и материята са на преден план. Дори в най-конкретния смисъл, грижата за тялото е преди грижата за душата и за духа. И от това нещо е тотално властващо в съвременния свят. На второ място това е емпиризма. Предоверяването на емпиричното. На това, което може да се види, на това, което може да се провери, на това, което можем да се доверим чрез сетивата си, защото за нас те са най-важните. Дори стигаме до там ние да мислим, че нашето мислене е продължение на сетивата. Сетивата мислят и видите ли, ние сме ги усъвършенствали до такава степен, че и мисленето ни е дадено. Но то е нещо съвсем различно. И във връзка с всичко това, безогледния еволюционизъм навсякъде и във всичко. Превръщането на еволюцията в обясняваща и оправдаваща всичко без никакви основания. Защото ако трябва да спорим, да речем, чисто в сферата на науката, креационизма е много по-основателен от логическа гледна точка, от гледна точка на това как можем да обясним цялото мироздание, можем чрез креационизма, а не чрез еволюционизма. И мисля, че това е нещо, което може да се докаже, но именно това, че идеологически еволюционизма се налага. Той се налага без да е обоснован, без да има своите основания, на базата на някакви външни прилики. Защото, да речем, той не само... как беше автор на теорията за еволюцията? Дарвин, да. Не само Дарвин преди него, Карл Линей, нали, има и други, които тази идея, която всъщност идва от Хегел, ако трябва да бъдем точни, нали, за еволюцията и за революцията, нали, Хегел тези идеи ги развива, тя се основава на външната прилика. Скелетите си приличат. Външно си приличат нещата. И можем да проследим, ако ги наредим всичките видове един до друг, като в анимационно филмче, нали, нарисуваме едни и същи фигурки с малки разлики и като почнем бързо да обръщаме, нали, като пуснем тетрадката да са на вентилатор, както се нарича, и се получава някакво движение. И действително, все едно се движат тези неща. Все едно действително има някакво такова вътрешно самодвижение. Това. Но то е защото гледаме само формата. Морфологично подхождаме към това нещо. Но ако отидем на базата на съвременната наука и видим, че геномът не предполага изобщо никаква еволюция. Не може от вид във вид да се скача. Не може един вид заедно с друг вид да прави трети вид. Невъзможно е. Генетически това е невъзможно. Не може човек да бъде плод на някакви отношения между маймуните. Няма как да стане. Генетически не може да се произведе еволюцията. Има си граници във всеки вид и то е генетични граници. Между човека и маймуната е имало 3% само разлика в гените. Ама тия 3% са пропаст между едното и другото като биологични видове. И те не могат да бъдат, тая пропаст не може да бъде прескочена, не може да бъде преодоляна, не може нито стълба надолу, нито стълба нагоре да се изгради от тая пропаст, да се мине от другата страна. Никаква някаква града да се сложи и така нататък. Нито пък, както казва, ниче човекът е въжеопнато над пропаст.
между маймуната и свръхчовека, нали? Това е вежето. Той пък съвсем обобщено, нали, го дава това нещо. Така че еволюционизма е характеристика, идеологическа характеристика на съвременния свят. Разбира се, ние тук още много други такива характеристики можем да дадем, но те са повсеместните идеологеми, които властват в съвременния свят. На най-елементарно равнище на човек и на неговото мислене. И това нещо е много, как да кажа, много жалко, защото действително то е като отрова, която се пренася, като вирус, който се предава от поколение на поколение. Аз съм мислил много върху това, не знам, формален срок, който е сложен 45 години, от 9 септември до 10 ноември. Съм разсъдал как в тези 45 години наистина такава разруха е могла да дойде, че хората след това вече второ или трето поколение да продължават да вярват в същите несъстоятелни неща, които преди това е. Да са отровени от същата идеологическа отрова, която е била на поколенията на техните бащи, на техните деди. Но това е друг разговор, който не му е място, може би, сега тук. И на третия тип характеристики. Това са психологическите характеристики. На първо място това е егоцентризма. Егоцентризма, тук има една особеност, защото много хора приемат егоцентризма и егоизма и казват, има здрав егоизъм, нали? Когато за себе си да се погрижиш, когато да се замислиш за себе си, когато себе си да устояваш и така нататък, нали? И на това нещо му се казва егоизъм. Но всъщност то не е. На това нещо е егоцентризъм. Егоцентризмът означава не просто да схваща себе си, да обича себе си, да се отнасяш към себе си като човешко със той, като Божия образ и подобие. А егоцентризма е основан на друго. Значи егоцентризмът е съсредоточване, превръщане, слагане в центъра на азът. И изкопаване на траншея около него. На един ров, нали, който да го отделя от всички останали. Но благодарение на този егоцентризъм, той да присъства в света. Тоест, ние спрямо всички други, спрямо ближните, сме оградени с ров и ние сме на едно островче, в което живеем, но в света с това островче ние присъстваме с другите, заедно с другите островчета. И така правим един архипелаг, нали, да се послужа с това сравнение на Солженица. Правим един архипелаг и в този архипелаг всъщност уж сме заедно, ама сме далече един от друг. Егоцентризмът води след себе си в психологически план нещо, което, пак казвам, човек охотно се заема с това нещо. Да си изгражда, да си копае рува около себе си, да се самовъзхищава, да се основава на гордостта си. Погледнете само колко излизат по телевизията и казват, аз се гордея със себе си, защото еди какво си постигнах и какво толкова си постигнал. Спечелил Big Brother, ми човек трябва да се срамува от това, не трябва да се гордея. Или там някаква друга, нали, игра. Гордея се със себе си, защо? Никой не знае, но и го използва това охотно, защото е леснината е нещо много важно, постижимо, лесно постижимо. Но този егоцентризъм по парадоксален начин налага психологически другият момент – колективизма. Идеята за колектива, не за единството на семейството, не за единството на църквата, което има съвсем различен характер, а колективът, в който има сътрудничество, в постигането естествено на някакви цели поставени извън този колектив, и на съревнование, както беше казано. Колективизмът, желанието зад нас да стои някаква маса от хора, на която ние или изпъкваме със своето его, или пък се сливаме тогава, когато се почувстваме застрашени,
Ето този колективизъм също е една психологическа характеристика на съвременния свят. Ние сме свикнали да се вливаме в колективите, свикнали сме да се крием в колектива. В християнското светоусещане е съвсем различно. Ние сме себе си тогава, когато сме с Христа. Тогава сме със себе си. Тогава сме личността, истинската ни личност е там. Колкото повече се отдалечаваме, толкова повече загубваме себе си, своя образ. Толкова по-малко ставаме себе си. Егото е субститут, заместител на личността ни. То не е нашата личност. И от тук вече, от тази психологическа характеристика, идва чувството за безпокойство. Безпокойството, което ражда всички съвременни душевни болести. Защото ние постоянно безпокоейки се, преставаме да изпитваме доверие в Бог, да се осланяме на Него. Ставаме пленници на нашите страхове. Ставаме агресивни към другите, особено към най-близките си. Чувстваме се безпомощни пред проблемите. Търсим решаването им в някакви неестествени за нашата природа. Неща като гледачки, баячки, там екстрасенси и други подобна паплач. Това са нещата, които вършим. И всъщност по този начин разрухата става още по-голяма. Тя е и вътрешна разруха, освен че е външна. Значи, това са характеристиките на съвременния свят. Всъщност, ако още трябва тук да прибавим към това елементи, ние трябва да погледнем исторически в перспектива. Исторически има два вида свят. Езическия свят, който християнството, така да се каже, е заварило, когато е възникнало. И перспективата, т.е. един неоезически свят, какъвто е съвременния секуларен свят. Но има и разлика между двете неща, защото на пръв поглед те изглеждат едни и същи. Езическият свят отхвърля християнство като нещо ново и неразбираемо за него. Защото той си е прикован към своите вярвания, към езическите богове, които са някакви приумици, нали, на самите хора, които са извлечени от техния опит и така нататък. Защото Бог не може да го постигнеш в този опит, опита на практиката, както материализма разбира практиката. Бог се постига в една друга практика, нали, която е духовна практика, а не е материална. Секуларният свят отхвърля християнството като нещо старо и непотребно. И има разлика между двете неща. Целта е една и съща. Да бъде унищожен. Но езическият свят, пак казвам, не приема християнството. В крайна сметка то успява, или по-точно не то е, християнството успява да промени езическия свят. Той да отхвърли своето езичество. И да приеме онази форма, която е най-близка до човешкото предназначение. Идеята на модерността и на секуларизацията е в това, че християнството вече е ненужно. То е непотребно. То само забавя развитието. То нас спира. То не ни дава възможност да развиваме науката, да развиваме еди какво си, което не е вярно. Но тук е дебата не е и за това. Различен е подходът и различно от отношението. Но пак казвам, целта е една и съща. То да бъде изведено извън историческата сцена. То да бъде по някакъв начин декласирано от онова, което се превръща в основно съдържание на света, нали, световните събития. Разбира се, позицията, от която това нещо се прави и се преследва тази цел, е гордостта.
основанията, на които се прави в физическия свят, това са боговете. Политеистичните религии, да ги наричам. Или магическите религии в още по-такива диви общества. Докато модерната епоха възлага тази задача на разума. Човешкият разум, който трябва да замести църквата, трябва да замести вярата, трябва да замести онова, което до този момент е било характеристика на човешките взаимоотношения. Но, както има една известна книга, т.е. картина, извинявам се, не книга, картина на Франциско Гоя, нали, тая по политически повод рисувана, конкретен и то. Но, както когато се казва, нали, сънят на разума ражда чудовище, един вид разума не трябва да бъде оставен да заспи. Нали, той трябва да бъде буден. Но тук е пропуснато едно друго нещо. Безсънието на разума ражда още по-големи чудовища. Ужасяващи чудовища ражда безсънието. Защото човек, ако стои буден повече отколкото трябва, какво се случва с него? Нали? Наблюдавате, има изследвания в това отношение, да видим. Кое е по-лошо? Да се наспиш и да загубиш контрола за малко време, нали, около себе си, или да будуваш, за да не загубиш контрола и нещо да не би да стане без твоето участие, без твоята санкция, без това да санкционираш нещата, които стават. Еми, при всички случаи, второто е много по- с много по-тежки последици, отколкото първото. Много по-изтощително да стоиш буден, отколкото е страшно да заспиш, за да не изгубиш контрола върху нещата. Така, сега, съвременният свят, можем да го кажем, че е неоезически свят. Защо е неоезически? Първо, защото с краха на разума, и това нещо можем да го видим в идеите и на философията, и на други науки, не бих могъл да го да нарека философията, но на науките и на философията, хайде така, ще ги подредя по този начин нещата. Ние можем да видим наистина краха на разума, че разумът няма как да бъде. Нали? Най-големият продукт на разума, исторически установения, това са революциите, а революциите показваха, че наистина не само изяжда своите деца, то изяждат и всички останали. Нали? Те са, така, имат канибалистични способности и по този начин се осъществяват. Така че крахът на разума всъщност вече води модерното към постмодерното. И затова то е постмодерно. Защото изведнъж, нали, тук се отприщва една друга вълна, нали, на субективността, вълната, на феноменологиите, на всички тези неща, които някак си оправдават липсата на какъвто и да било синхрон, на какъвто и да било ред, на каквото и да било право, на каквото е било ценностна основа. И същевременно издигат нови ценности, които така наречения нов световен ред, така наречената глобализация, така наречена толерантност и така нататък. Тоест, нови парадигми, в които трябва да се вместват човешките същества, на които, видите ли, е дадено, нали, хляба и зрелищата, за да бъдат удовлетворени. Това е. И човек отново е превърнат, и затова казвам, че е неоезически съвременния свят, защото отново е превърнат в тълпата, която е бил преди това. Отново тази тълпа се нуждае от цял император, от императорската гвардия, от всичко останало, което да налага ред или да им даде да отпуснат края, за да се отпуши общественото недоволство. Ето това е, което се случва в съвременния свят. Ето защо новите богове в този неоезически свят са всъщност всичко това, което отрицава, което се утвърждава с сила. Вземете само електронните игри на децата и вижте. Трябва да се убива, за да се утвърждаваш. Това е. Наушким. Да, вярно, наушким. Погледнете колко едно дете стои пред екрана, за да играе тази игра. Доколко то е въвлечено и увлечено в това да унищожава, да трупа сила,
енергия и така нататък за сметка на унищожението. Това нещо го превзема отвътре. И го превръща действително в пионка. Всичко, което изкушава, то също се издига в ранг на божествено. То също се обожествява. Онова, което изкушава. Ами, пак да вземем рекламите. Погледнете. Аз заслужавам Ерик Лоси. Аз заслужавам това, аз заслужавам да бъда щастлив, аз заслужавам да имам пари, аз заслужавам да имам власт, аз заслужавам Ерик Лоси. Някаква заслуженост на блага, които всъщност не сме заслужили по никакъв начин. Ето го изкушението. И то се превръща в ранг на божество. На него се кланяме. От него искаме. И искаме това да е материално, да можем да го ползваме сега. Имам един приятел, който пуска редовно тото, надявайки се да спечели от тотото. И беше много възмутен миналата година, като разбра, че в тото ще изплащат, нали, първоначално там някаква част. Няма, нали, джакпота, ако са спечели, няма цялата сума да се изплати наведнага. И той много възмутен беше. Как така с моите пари ще? Това викам, чакай бе, какви твои пари? Имаш ли ги тия пари? Нямам ги. Ама като ги спечеля, ма чакай сега. Значи, ти вече от тук ти е нагласата, че това ти предналежи по някакъв начин. Няма такова нещо. Значи, ето, нашата настройка на мисленето е върху това. Като придобием, как ще го осъществим. Ама въпросът е, защо изобщо мислим, че ще го придобием? Защо смятаме, че то ще придойде към нас? Ей така просто. И същевременно ние не полагаме никакво усилие върху някакво душеспасение. Никакво. Оставяме нещата, ей така да се движат. Така. И можем да кажем, че в това отношение и нагласата безпринципно да се приема всичко това. И отрицанието, и утвърждаването чрез сила, и изкушението. Всичко това ние стоим и безкритично го приемаме. И казваме, защо пък не? Какво толкова? Намираме всяко оправдание, защото видите ли, то не ни засяга по някакъв начин пряко. Следователно, какво може да стане в съвременния свят? Един процес на десекуларизация. Аз вече с това ще приключа. Може би само ще ги набележа нещата и следващия път вече ще говорим и за това нещо. Но как може да стане десекуларизацията? Как може отново да стане това единство, което вече се е разпаднало така? Няма как. Имаме един път, който беше извървян. Така наречен социализъм. Единството на държавата е партията. Ето е секуларизацията. Само че партията е много далече по своята функция и от църквата. Тя се опита да си присвои функциите на църквата. И ако погледнете, нали, партийни събрания, партийни мероприятия, така нататък, те повтаряха по форма литургията, повтаряха вечерните, утрените и така нататък, пионерски сборове и други подобни неща, които буквално по форма са взети. Той затова толкова силно беше насочена пропагандата срещу църквата и беше обявена, нали, за нещо ретроградно, нещо, което е изпяло отдавна песента си и така нататък. За да не се види, защото мислещия човек можеше да види тази прилика. Но в едното има живот църквата, в другото няма живот. Другото е мъртво, мъртво родено. И действително тук повечето сте по-млади от мен, но Николай сигурно се спомня, нали, на времето. Аз не съм бил партиен член, слава Богу, но имаше така наречените открити партийни събрания. Ей, това беше, значи, такава тегова, такова нещо. Действително се едно, някакви истокани се едно се намира, с някакви хора, които вече не са хора, не са превърнали в зомбита, да употребя тая дума. Ужасяващо нещо. Там не си жив в това пространство и в този диалог. Та, това е единият начин за десекуларизацията, което да смуче
светът да смуча в себе си точно тези функции, които има църквата. Вторият можем да го видим в ислямския свят. В ислямския свят има такъв опит, но това е съвсем друг тип отношение, това е съвсем друг тип организация на обществото. Там свободата не е основна ценност на категория, каквато е при християнството. Православието две са основните ценности – любовта и свободата. Едното без другото не може. Не можеш да бъдеш свободен чрез омраза, без любов. И не можеш да имаш любов, ако това не е израз на твоята свободна воля. Няма как да стане това нещо. Тези две неща са винаги заедно, но там го няма. И затова там е лесна десекуларизацията. В Иран, ислямската революция 79-та година. И режима, който е нали, на етоласите, който е до сега. Саудитска Арабия, която е отдавна така клерикална, религиозна държава. И ред други, нали, които има, и включително то урод, който е нали, сега Даил или Дидиш, или не знам как се нарича, нали, ислямска държава, който нали, представлява нещо подобно, в което пък тотална власт нали, на някакво законничество, което е изведено от всякаква логика. Нито едното, нито другото са някакъв път. И тогава до какъв извод ще достигнем, който ще бъде нали, завършика на днешната беседа и началото за следващото. Че в съвременния свят истинската десекуларизация, която е необходима и то насъщно на всеки човек, в православния свят, да го наречем, може да се осъществи само в семейството. Само семейството е онова място и онова средство и онзи ефективно общество, което може да осъществи десекуларизацията. Църквата не е политическа организация, за да призовава държавата да се десекуларизира обществото като цяло. А това е невъзможно и няма смисъл. Самата държава няма нужда от това нещо. Има нуждата от църква, която да е критично настроена към това, което държавника и държавниците правят и държавата. Защото от целия ни опит пък след 10 ноември във всички тези години, кое е онова, което е неясно? Че нямаме страх Божий в тези хора. Забравят го. И оттам нататък всички тези последици, които имам. Ако има страх Божий в държавника, той ще бъде отговорен за своите действия. Дотам дори да жертва себе си. Дотам. Но, уви, няма. Така че десекуларизацията не е възможна нито чрез административни мерки, нито чрез някакъв вид религиозни революции, по примера нали, на ислямския път. Нито чрез някакви движения обществени и така нататък, които малко или повече самите те вече се представляват, нали, така се каже, органи на секуларния свят. Тя е възможна единствено семейство. Семейството и тръгва истинската десекуларизация. И затова е казано, семейство това е една малка църква. Тогава, когато се възстанови тази форма, това значение и това съдържание на семейството, което да е църквата, в секуларния свят, аз мисля, че оттам нататък ние можем да имаме надеждата, че светът ще загуби тези свои характеристики, за които до тук говорих. И които тотално са го отчуждили и са го деформирали и са го превърнали в нещо, което е много далече от творението, което Бог е създал. Благодаря за вниманието.